Гледайте мача Австрия срещу Франция на 17 юни, понеделник от 22:00 на живо по Диема Спорт 3. Австрия идва след равенство от 1-1 с Швейцария. Като домакини те записаха 4 победи от 6 мача насам. За последно загубиха от Франция с 2-0 през 2022 година. Франция също идва след равенство, което беше с 0-0 срещу Канада. Те имат 3 победи за последните си 6 гостувания. От миналите им 4 мача с Австрия имат 2 победи, 1 равенство и 1 загуба. Базирано на статистиката ни очакваме победа от Франция. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.